да поздравика всички вас. Вие поднесете най-после вашите пожелания. Толкова дълго чакахме да се случи това. Нека бъдем свидетели на най-сладкият ритуал на сватбеното тържество, където младожанците ще разрежат сватбената си торта. Пред сватбената си торта настъпва съветният момент, когато някой трябва да прояви смелост и да протегне ръка към ножа. Няма нищо страшно. След романтичните снимки много чевръсто се посегна младоженката, но и отговорът на ецът си заслужава. Той твърдо с мъжка ръка хвана ножа. Нека булката припокрие неговата ръчичка, за да има направление. Така, задръжте там някъде около фигурката и чувайки най-слънчевата италианска канцона, която може да звучи, сме готови да режем сватбената торта, а ние ще отправим аплодисменти към това събитие. Прекрасно с реверанс. Първата трудност се преодолява. Виждаме във вторият етаж на тортата са младожанците. Те още от сега демонстрират колко добро семейство са, как се справят с трудностите като тези. Нека има повече такива трудности и сладки. Аплодисменти за този страхотен успех, където ще поканим Майя първа да подслади живота на нейният съпруг. Много добре борави булката с ножа за радост на майката на младоженецът, която следи зорко какво се случва. Прекрасно действа младоженката. И най-после заветното парче аплодисменти е поставено на учениката. Ето, това е наистина превъзходно умение, което демонстрира Майя. А сега на младоженецът му предстои да хапне най-сладкият залък в живота си. Приготви се, Пламене. Много нежно, много изящно и красиво. Младоженецът е съгласен, че това е най-сладкият залък. Ако има нещо по-сладко, това е неговата съпруга. Така че може да съчетаете сладостта. На фона на тази италианска музика си припомних, че един Казанова е казал на една венецианска сватба, пишна като тази нашата българска: колкото по-голямо парче от тортата дадеш в устата на булката, толкова по-малко тя ще говори. Пропусна да се възползва от мъжката ми солидарност.